Доктор Камен Козарев ще ви говори точно за това, за слънчевата активност и как влияе тя. И може би ще ни каже дали това ще е проблем при бъдещото заселване на Марс и пътешествието на екипите до Марс. Но може да го питате и след това. Камен Козарев е доктор по астрофизика от Бостонския университет. Той работи в Харвардската обсерватория. И в България изключително активно се включва в един проект, който се казва Космически предизвикателства, който всяка година работи върху някакви устройства, които могат да изследват най-различни планети или части от земната повърхност и така нататък. Изключително интересен проект. Аз повече няма да продължавам с представянето ви, с представянето на Камен, давам му думата. Благодаря много. Здравейте всички! Аз съм Камен и днес искам да ви говоря за слънчевата активност и за слънчевите изригвания. Може би всички сте виждали подобни заглавия, всъщност кой от вас е виждал нещо подобно в вестници, по вебсайтове, точно така. Значи, много често се тиражират такива прогнози за магнитни бури. Ето тук пише 3 дни страшни магнитни бури докарват инфаркт и звучи много апокалиптично. И това е нещо много интересно, понеже е свързано с активността на Слънцето. Как е възможно нещо, което се случва толкова далече от нас, да е свързано с Земята и с хората? Дори понякога се стига до такива крайности или до такива детайли да кажат кога ще има голям, как да кажа, да предвидят точно дните, когато ще има такива изригвания. Значи аз няма да коментирам до това, върху това колко биха могли да ни повлияят подобни бури, но днес ще говорим за това дали наистина е възможно да предвидим точно кога ще се случи такова едно магнитно смущение. Така. И по-конкретно какво ще говорим днес. Първо, искам да ви разкажа малко за това какво е слънчева активност и какво е космическо време. На какво се дължи тази слънчева активност, как я наблюдаваме, как се проявява и най-важното, и надявам се да стигнем до отговор на този въпрос в края на тази презентация, е можем ли да предвидим космическото време. Но да започнем по-далеч. Колко от вас са виждали тази гледка, тази картина? Толкова малко. Трябва да излизате от София повече. Значи това е Млечният път. Това е нашата галактика. Тук може да видите хиляди с невъоръжено око, няколко хиляди звезди, които са струпани много близко една до друга. И всъщност тази гледка е това, което ме запали по астрономията, по астрофизиката и ме накара да се чудя какво се случва там, колко са далече тези звезди, активни ли са, това също е много важно. Но нека се приближим малко. И в течение на времето започнах да се концентрирам върху една от тези звезди, една единствена, а именно нашето собствено Слънце, което ние всички много обичаме. Не мисля, че има някой, който не обича Слънцето. Защо? Защото то ни носи топлина, светлина, спокойствие, сигурност. Но Слънцето винаги ли така изглежда? Винаги ние сме свикнали да го виждаме как изгрява сутрин от една определена точка, как залязва вечер в една друга точка. Знаем, деня продължава 24 часа, Слънцето винаги свети по един и същи начин. Но наистина ли е така? Наистина ли Слънцето е неизменно и спокойно? Или е активно и опасно? Това е видео на Слънцето. Това е самото Слънце. Земята е голяма горе-долу ето толкова, колкото този циферблат. Това, което видяхте току-що, беше едно избухване на повърхността на Слънцето, което се разпространява в цялата Слънчева система. Това е едно избухване. Много от тях вече знаем, че са доста опасни всъщност и могат директно да повлияят на Земята, както на системата Земя, като
физическа система, така и на дейността на хората. Един много интересен пример, това е избухването на Карингтън от средата на 19 век. На 1 септември английският астроном Ричард Карингтън, както всеки ден, при ясно време, отива да наблюдава Слънцето. И това, което той прави, гледа през телескопа и прави едни такива скици на слънчевите петна. Това са едни активни области на Слънцето, за които ще говорим след малко. Но той забелязва, докато прави своите наблюдения, как се появяват изведнъж едни две ярки, даже 4 всъщност, но 2 от тях са много големи, ярки петънца. Тоест, изведнъж нещо като избухване, появяване на ярка светлина на повърхността на Слънцето, което вече е доста ярко. Но това нещо го навежда на мисълта, че нещо много интересно се е случило на повърхността на Слънцето. Следващия ден, това е 2 септември, магнитната обсерватория в Гринуич отчита сериозни промени в магнитното поле на самата Земя. Тоест станало е нещо, което те свързват те са успяли да свържат всъщност с това избухване в бяла светлина, това отделяне на енергия тук, което е повлияло на магнитното поле на Земята. В същото време и много очевидци разказват как се е появило северно сияние. Кой не знае какво е северно сияние? Всички сме го виждали сигурно на снимки. Ще ви разкажа след малко на какво се дължи то. Но северното сияние обикновено се появява в регионите близо до полюсите. По време на това избухване се оказва, че е било наблюдавано на географски ширини много близки до екватора. До тропиците чак е слезнало това северно сияние. Което навежда съвременните учени на мисълта, че самото избухване е било наистина много сериозно и голямо. 130 години по-късно, по време на едно друго избухване на Слънцето, вече ще да говорим по-конкретно как афектира Земята и човешката активност, 130 години по-късно една огромна електроцентрала Хайдро-Квебек губи електричество, т.е. спира работа за 9 часа и огромна площ от Канада остава без електричество, именно заради едно такова избухване. Може да видите последиците, това е един изпържен трансформатор. И всичко това се дължи на едно такова единствено избухване на повърхността на Слънцето. Всъщност, Слънцето е активно през цялото време. Ще мога да ви покажа. Това е нашето Слънце, но гледано през ултравиолетов телескоп, който ни показва активните му части, какво се случва. Това видео показва един цял месец от живота на Слънцето, както ние го наблюдаваме, за около 1 минута. Може да видите, че има различни... постоянно някъде се случва нещо от най-големите такива активни области, за които ще говорим след малко, където се случват разни избухвания, промени в състоянието, до съвсем мънички петънца в тези тъмни области, които ние наричаме коронални дупки. Ето тук може да видите още избухвания. Изобщо постоянно нещо се случва на повърхността на Слънцето. То ври и кипи. И изобщо няма нищо общо с онова спокойно Слънце, което ние сме свикнали да виждаме всеки ден. Така, Слънцето е активно през цялото време. Това вече го знаете. Освен това, нашето активно Слънце си взаимодейства постоянно с Земята. Не само когато има подобни избухвания. През цялото време нещо наречено слънчевия вятър, което са много разгорещени частици, газ, който постоянно излиза, изпарява се от повърхността на Слънцето и си взаимодейства с магнитното поле на Земята. Ето това тук е Земята. Естествено, само искам да ви предупредя, че Земята не е толкова близо до Слънцето изобщо. Нарисувана е в един и същи мащаб като големина, но Земята е много далеч от Слънцето и въпреки това той взаимодейства постоянно. Не само това, Слънцето успява всъщност да си взаимодейства
и да промени цялата Слънчева система. Това Слънцето ето тук в центъра, това е една снимка на цялата така наречена хелиосфера. Това е сферата на влияние на Слънцето, която се разпростира до повече от 100 пъти разстоянието между Земята и Слънцето. Надалеч. Това е Слънцето тук в центъра. Чрез този слънчев вятър, който постоянно излиза от Слънцето, Слънцето е успяло да си издълбае едно балонче в междузвездното пространство, което може да видите тук. И сега няма да говорим разни други допълнителни усложнения, но това е междузвездното пространство, това е горещ газ и Слънцето си пътува по своя път в галактиката. Но вътре той е успяло да си издълбае едно собствено, да повлияе на цялата тази система. Това е интересен начин. Така, нека направим едно техническо прекъсване тук и да поговорим малко, съвсем накратко, за това какво е Слънцето, защото това е много важно за следващия ни разговор за неговата активност. Ето тук може да видите, така да кажа, структурата на Слънцето. Първо, от какво е направено Слънцето? Някой знае ли? Да. Водород и хелий. Така, водород, хелий и още много други елементи, но в много по-малко количество. В какво състояние са тези елементи? Плазма. Плазма. Какво е плазмата? Дайте да започнем от... Някой там само една ръка виждам. На водата. На всяка материя, да кажем, на всяко вещество. Какво означава това? Плазмата е когато имате един газ и той е на толкова горещо място, каквото е Слънцето, че той, самия газ вече не е неутрален, така да кажа, а се разделя на неговите съставни частици, на иони и електрони. От това е създадено Слънцето. Нещо много важно, което искам да запомните по време на тази презентация, е, че ионите, тези частички, които са заредени частички, имат високоенергетични лъчи, тези фотони, започват да се блъскат в другите атоми, в другите иони, т.е. те се поглъщат, излъчват се и така милиони години. Значи една частица светлина, един лъч, който е създаден в ядрото на Слънцето, може да пътува няколко милиона години, докато стигне до повърхността на самото Слънце. При това блъскане наляво-надясно, енергията на самите тези лъчи се променя малко по малко. И тук може да видите как с разстояние от центъра на Слънцето те се превръщат от гама лъчи в рентгенови лъчи, ултравиолетова светлина и накрая вече, когато стигнат близко до повърхността, в видима светлина. След това е така наречената конвективна зона. Всички сте виждали тенджера пълна с вода, когато ври. Това е ефекта на конвекция, когато една част от материята, която е по-гореща, се издига нагоре, отделя енергията си, пак потъва, пак се издига и така нататък. Това се кадри от повърхността на Слънцето. Това наистина се случва там и може да видите колко наистина прилича на една тенджера с вряща вода. Така. Най-накрая, това, което ние наблюдаваме, е Слънчевата фотосфера. Това е повърхността на Слънцето, където вече светлината може да го напусне, лъчите могат да го напуснат и могат да тръгнат към Земята и към други места. Обикновено това, което виждаме на повърхността на Слънцето, са тези тъмни области, които са така наречените петна, тъмни петна на Слънцето, които съответстват, после ще видите, с тези активни области, които произвеждат цялата активност и избухвания на Слънцето. Около всичко това е короната. Това е атмосферата на Слънцето, която е много, много тясно свързана с магнитната активност и магнитността на Слънцето и всъщност нейната структура се определя от магнитното поле на самото Слънце. Може би това сте го виждали, 99-та година, който е бил в България, имаше едно много хубаво, голямо и известно затъмнение пълно и изглеждаше нещо подобно короната тогава. Така, сега искам да опитаме да отговорим на сложния въпрос на какво се дължи слънчевата активност. Всички тези избухвания, промени, които видяхме в повърхността на Слънцето, на какво се дължат?
Ами, знаете, вероятно, надявам се всички знаете, че Земята има магнитно поле. Някой може ли да убеди? И то изглежда горе-долу ето така. Това се нарича диполно магнитно поле, понеже има два полюса. Един южен полюс, където е географския северен полюс, и един северен полюс, който се намира където е географския южен полюс. Съответно, ето тези линии, знаете ли как се казват? Тези линии се казват магнитни силови линии. Какво означават те? Магнитни силови линии означава, че магнитното поле има определена сила, която е постоянна навсякъде по тази една линия. Така. Това е магнитното поле на Земята. На какво се дължи то? Някой знае ли? На въртенето на ядрото. На въртенето на ядрото, защо? Какво става там? Какво има в земното ядро? Желязо. Моля? Оста на Земята. Оста на Земята, добре, тя е мислена, но какво има в центъра на Земята и на повечето планети? От какво се състои това ядро? Метал. В какво състояние? Течно. Течно? Какво друго? Горещо ли е, студено ли е? Горещо. Горещо е, да. Та значи в ядрото на Земята, по същия начин, както в ядрото на Слънцето, всичко общо взето е разтопено, ионизирано, атомите са разделени на съставните си частици, образно казано, на иони и електрони. И всъщност магнитното поле се поражда от ефекта на динамото. Тоест, когато тези електрони се въртят около оста на Слънцето, тук някъде, това генерира магнитно поле. Както, не знам дали вече хората имат колела с фарове с динамо, може би вече го няма това нещо, но този ефект е абсолютно същия. И всички си мислим, че магнитното поле на Земята изглежда по този начин, т.е. много правилно, може съвсем спокойно да се опише, но реалността е такава. Ето така изглежда магнитното поле на Земята. Фактът, че ние не го виждаме така, е понеже самата Земя е тук и не може да се види. Но може да видите, че съвсем не изглежда толкова правилно и спокойно. Което е много интересно, защото абсолютно същото се случва на Слънцето. Абсолютно същия ефект, но там този ефект е много по-силен. Така, добре. Искам само съвсем накратко, тази диаграма е доста сложна, но слънчевото динамо, слънчевото магнитно поле се образува по много подобен начин. Имате въртенето на Слънцето, само че там въртенето там газовата фаза, плазмата е навсякъде. Тоест не е само в ядрото, както при Земята, а абсолютно навсякъде. И всъщност при това въртене се генерира едно магнитно поле. Но понеже Слънцето не се върти с еднаква скорост на екватора си и близо до полюсите, т.е. на екватора се върти много по-бързо, отколкото на полюсите, това се получава един ефект, който се казва диференциално въртене. Т.е. едни части се въртят по-бързо от други. И това нещо усуква магнитното поле, магнитните силови линии се усукват по един много интересен начин и всъщност правят самата структура на магнитното поле на Слънцето доста по-сложна. Тоест вече нямаме само един южен полюс и един северен полюс и магнитни силови линии между тях, а имаме множество полюси и полюсчета на различни места, които постоянно се променят, защото си взаимодействат с плазмата, която се върти. Тоест цялата система е много динамична и много турбулентна. И това е нещо интересно, което се случва. Друго е тези магнитни силови линии, които са хванали, така да кажа, плазмата, тези ионизирани частици, те заедно с тях се движат и вътре в Слънцето и понякога изкачат на повърхността. При това завихране, при това завъртане, понякога се образува един такъв ефект, при който някои от тези магнитни силови линии изплуват на повърхността на Слънцето. И се получава нещо такова. Може би сте ги виждали, тези аркади или примки на повърхността на Слънцето.
много напомнят за един такъв магнит с метални стружки, който ви показва как силовите линии излизат от единия полюс и отиват в другия полюс. Точно като тук. Ето може да видите. Само че понеже казах, че Слънцето има много сложно магнитно поле, това се случва почти навсякъде на повърхност. Тоест имате много такива магнитчета, които изплуват през цялото време и после потъват, понеже те са част от конвекцията на Слънцето. А какво е това, което се вижда реално? Кое? Това? Да, което се вижда. Ами това е пак материя на Слънцето, ионизираната материя, която понеже е ионизирана, както казах, взаимодейства много силно с магнитното поле по един физичен закон, който се казва Лоренцовата сила. Но няма да говорим за това, няма да имаме се притеснявате никакви формули или уравнения. Както и да е, това е много гореща, милиони градуси плазма, т.е. този газ. Нека направим сега едно второ техническо прекъсване, защото аз ви показвам разни много готини картинки, но не съм обяснил много добре за всъщност какво виждате вие. Само да кажа съвсем накратко как наблюдаваме слънчевата активност. Може би знаете, това е спектъра на Слънцето горе-долу. И той не е само в видимата област. Значи има и по-дълги дължини на вълната, и по-къси дължини на вълната. Тук е инфрачервената област, където наблюдаваме, има радио област, където също Слънцето е много активно. Изобщо Слънцето е активно във всякакви части на светлинния спектър. Но най-интересно става ето тук в по-късите дължини на вълната, където са ултравиолетовите и рентгеновите лъчи. Всъщност Слънцето, огромна част от неговата активност се проявява точно в тази част на светлината. И някои от нашите най-добри наблюдения на Слънцето са именно в тази дължина на вълната. Тук ще кажа само едно като координатна система съм направил как са наблюдавали в миналото и как сега се наблюдава Слънцето, активността на Слънцето и съответно дълготрайна и краткотрайна активност. Преди аз ви показах са правили рисунки. В крайна случай има една машина, която аналогово е записвала промените в активността на Слънцето и на Земята. Тази рисунка тук е от 17 век. Това са първите рисунки на Галилео Галилей, когато той с телескоп за пръв път наблюдава Слънцето. Тоест това е било преди. След това през годините, през вековете е имало страшно много пътешествия, експедиции за наблюдение на слънчеви затъмнения. И това само по себе си е една много интересна история. Освен това са се наблюдавали тези петна по Слънцето, които може да видите, образува се през годините, това са десетки години, се е правила статистика как се движат тези петна по Слънцето. В по-ново време сме имали тези наблюдения в видимата област на светлината, където могат да се наблюдават петната на Слънцето и вече сега имаме много по-добри, много по-интересни наблюдения в ултравиолетовата област, в рентгеновата област, както и в радиото. В радиовълните, после ще видите, че Слънцето, освен че е много активно, много също така и повлиява на земната атмосфера и ионосфера. Един много интересен телескоп, който ми е любим, от който ще видите страшно много видео и снимки по време на тази презентация, е така наречения Solar Dynamics Observatory. Това е един американски телескоп на НАСА, който наблюдава в ултравиолетовата област на светлината. Ето може да видите 4 телескопчета, които гледат Слънцето, виждат цялото Слънце през цялото време. И правят по една снимка на всеки 12 секунди в 10 различни канала, 10 различни дължини на светлината. И това е един уникален инструмент. Между другото, любопитна подробност, някой може да ми каже защо се налага да изкарваме в орбита този телескоп? Защо не може от Земята да ги правим тези наблюдения? От блясъците в атмосферата. Какво за атмосферата? Да, значи земната атмосфера е много добра в поглъщането. В противен случай щяхме да имаме много повече тен през цялото време.
и може би по няколко крака отгоре и няколко ръце, нали, щяхме да сме доста по-мутирали. Понеже тя е с много висока енергия тази светлина и съответно може да промени нашето ДНК и изобщо да направи доста промени по нас. Но всъщност това прави озоновия слой, той поглъща ултравиолетовата светлина. Така. Сега съвсем бързо ще кажа как се проявява слънчевата активност. Вече говорихме за така наречените активни области. Това са две снимки по едно и също време в различна дължина на светлината. Как ви изглеждат? Еднакви ли са? Нямат абсолютно нищо общо, понеже в тези две снимки наблюдаваме различни области от повърхността на Слънцето. Или по-скоро това е снимка, в която се вижда повърхността, фотосферата на Слънцето с тези слънчеви петна, а от тази страна светлината е така подбрана, за да наблюдаваме атмосферата на Слънцето. Тоест това е този горещ газ, няколко милиона градуса, който е в короната на Слънцето и много по-лесно показва неговата активност. Докато тук температурата на повърхността в фотосферата на Слънцето е няколко хиляди, 5000 градуса, тук имаме няколко милиона градуса, т.е. има голяма разлика. Слънчевите избухвания, това е най-интересното нещо, което се случва на Слънцето. Много често се случва, не през цялото време направо си се случва, но те са с различна големина. Ето тук може да видите едно избухване, част от една серия от може би най-големите слънчеви избухвания и изривания през последните 20 години, през 2003 година, края на октомври, началото на ноември. Така наречените хелоуински бури. Ние учените обичаме да си наричаме определени времена на активност, като ако има даден празник, да кажем по това време, примерно има Деня на Бастилията, има такива бури от 2000-та година. Това е снимка в рентгеновите лъчи. Може да видите също избухване, но в с още по-голяма енергия. Тук може да видите, това е съответно в ултравиолетовите лъчи. Нещо друго, което забравих, показвам ви различни цветове. Дали така изглежда Слънцето, дали е зелено, дали е червено? Какво мислите? Не, значи това е просто избор на астрономите как да отсветят тази светлина. Понеже светлината е светлина, ние използваме CCD матрици, цифрови камери, но само в един канал. Съответно получаваме светлината само в един цвят. Понеже тя не е в видимата област и не може да я направим, не може да отсветим както е наистина, понеже ние не може да я видим. Избираме определена цветна температура, определени цветове и използваме тях. Сега ще ви покажа две много готини слънчеви избухвания. Надявам се да ви харесат, ето тук е едно от тях. В различни дължини на вълната. Всъщност използваме различни цветове за този телескоп специално, за да покажем различните дължини на вълната. На ултравиолетовата. Ето тук може да видите така нареченото избухване, на английски се казва flare. И всъщност, когато казвам избухване, имам предвид отделянето на огромно количество енергия от формата на светлина. Може да видите няколко активни области. А тук избухването е толкова силно, че всъщност то нарушава как да кажа, отчитането на матрицата, на дигиталната камера, с която е заснето и затова видяхте тези пулсации. Сега, следващото също е много готино. И много странно. Ето тук ще се появи. Това е едно по-бавно избухване. Което е много интересно, защото то предизвиква всъщност един феномен, който се казва коронален дъжд. Коронален дъжд. Може да видите. Тоест, плазма, много горещ газ, който изглежда, че не излиза от Слънцето нагоре, ами обратното пада надолу като дъжд. Ето, може да започнете да го видите. Вижте колко голяма е Земята. И това нещо продължава с часове. Тази плазма
се стича по магнитните силови линии. Понеже нищо ни пречи, няма никаква съпротива в тази посока това да се случи. И може да видите колко е красиво, нали? Това никъде другаде не може да се прави. Предишното на една и съща скорост. Не съм сигурен, не мисля, че това е по-скоро малко забързано, а това беше много забързано. Съответно, повечето избухвания се случват близко до екватора на Слънцето. Тоест, това изображение е завъртяно. Избухването не е било близко до полюса. Така. И слънчеви изригвания вече на мен лично са ми най-интересни. Слънчевото изригване е когато всъщност тази маса се отдели от Слънцето и тръгне из Слънчевата система. Ето два много интересни примера. Това е в началото. Това е така наречен протуберанс, който изригва, избухва, напуска Слънцето, но пак е част от една магнитна структура. Тоест, неразделни са плазмата, горещия газ, ионизиран и магнитната структура. Това е вече по-далече от повърхността на Слънцето, когато се образува един облак от тази плазма и тръгва към нас. Ето сега ще ви покажа още едно примерче. Това е този протуберанс, който изведнъж нещо се случва, той се отделя, напуска Слънцето, след него остават тези такива зони много ярки, ето може да ги видите. А всъщност тези зони се образуват, много малко ще ви разкажа за това нещо, тези зони се образуват, когато се отдели натрупаната магнитна енергия, се отделя, ускорявайки частиците, газа, който се намира там, който се забива обратно в Слънцето с много висока скорост и предизвиква излъчване всъщност в ултравиолет. Ако не ви е станало 100% ясно, чакайте. Ако до края на презентацията не ви е ясно, питайте. А това е по-далече вече. Това е Слънцето. А тук видяхте с каква огромна скорост. Някаква идея? С каква скорост се движат тези изригвания? Това е Слънцето, това е диска на Слънцето. Вижте колко надалече и продължават да се виждат. Тези избухвания могат да достигнат до 2000, че и повече километра в секунда. Представете си каква е тази скорост. Самият слънчев вятър, т.е. тази плазма, която се изпарява постоянно от Слънцето, се движи със скорост около 400 км в секунда. Така, сега да си дойдем думата. Защо има такива слънчеви избухвания и изригвания? Както ви разказах преди малко, магнитното поле на Слънцето постоянно се променя. Изобщо не е такова диполно, има много положителни и отрицателни полюси. И всъщност всичко постоянно се променя, понеже има въртене, дори да излезе едно магнитно поле, то никога няма да изглежда за дълго време така хубаво и спокойно. Всъщност, само съвсем бързичко сега да ви обясна, ето тук може да видите такива магнитни силови линии, които току-що са излезнали на повърхността на Слънцето и изглеждат като примки, както когато сложите железните стружки, съвсем по очаквания начин. Какво обаче се случва? По някаква причина, най-често движение на газта, свързана с конвекцията, т.е. нали, това всичкото, представете си всичката тази маса, която постоянно извира нагоре, после продължава на някъде другаде. И това, което се случва във времето, тук може да видите, е малко по малко тези правилни форми се усупват. Виждате ли как става? Всъщност това, което става, и съм си донесъл тук едно ластиче, надявам се да го видите, да ви покажа, това, което се случва, при този процес се натрупва страшно много енергия в самото магнитно поле. Защото той е доста разтегателно. Но при това разтягане, както при един такъв ластик, когато го опънем този ластик, какво става? Опъваме го до една степен, повече не може да се опъва и когато го пусна, си удрям пръста, наранявам се.
Тоест има някаква енергия, която се е съхранила в този опънат ластик, която се превръща в кинетичната енергия на движението на самия ластик. Абсолютно същото нещо се случва и по време на този процес. Малко по малко в тези обтегнати и усукани магнитни линии се натрупва енергия. И това нещо може да продължи до един определен момент. След това тази енергия трябва да се освободи. А как става освобождаването на тази енергия? Става чрез един много, как да кажа, езотеричен, много странен процес, който се нарича магнитно присъединяване на силови линии. Какво се случва? Всъщност е нещо много просто, но много трудно за разбиране как да кажа, на цялостно ниво. Тоест, все още не сме го разбрали напълно. Но това, което се случва е, ако имаме две магнитни силови линии, както тези магнитни силови линии тук, и те се приближат една до друга, могат, ако стигнат достатъчно близо, има турбуленция наоколо, те могат да се превключват от две линии така на две линии така. Тоест, вижте как ето в тази точка те се разделят и се присъединяват към другата линия. И в крайна сметка от две линии така, с точките C и D, и А и Б, стават C и А и D и Б. При това присъединяване се случва нещо като отрязване. И това магнитно поле, което е било опънато, освобождава енергията си изведнъж и се движи в тези посоки с много голяма енергия. И всъщност това представлява слънчевото избухване, слънчевото изригване, натрупване на енергия, много енергия при цялото това, как да кажа, лашкане наляво и надясно на повърхността на Слънцето. И после в определен момент, който ние все още не знаем кога се случва, ще стигнем до там, се получава това присъединяване, отрязване и реконфигурация на магнитното поле. Тоест промяна че не е толкова просто и потенциално. В един момент магнитните силови линии ето тук отдолу се събират, отрязват се, присъединяват се и избухването тръгва нагоре, изригването тръгва нагоре. Така, сега може би знаем малко повече. Как влияе слънчевата активност на Земята? Със сигурност не получаваме от време на време по един шамар от Слънцето, въпреки че това е много интересна идея. И може би не трябва да сме толкова наплашени от цялата работа. Но всъщност аз ви споменах за слънчевия вятър. Това е нещо много важно, защото този слънчев вятър, тази плазма, която се изпарява постоянно от Слънцето, влачи със себе си магнитно поле от Слънцето. Тоест, ако имаме една частица някъде до Слънцето, тя може по това магнитно поле, понеже не изпитва никакво съпротивление, да стигне до Земята директно. И ето тук може да видите една диаграма. Ако погледнем отгоре Слънцето и Земята и как те обикалят в своята орбита, магнитното поле изглежда като една пръскачка. Всъщност това е слънчевия вятър, който постоянно излиза, но понеже Слънцето се върти, се появява един такъв ефект на пръскачката и може да видите как се получават такива спирални линии, които могат да достигнат до Земята. И всъщност оттам започва взаимодействието между слънчевата енергия, слънчевата плазма и самата Земя. Ето тук може да видите. Ако се случи така, че избухването е на определена точка на Слънцето, която е, както казваме, магнитно свързана с Земята, избухването може директно да повлияе на Земята, на земната система. Първото, което се случва, е електроните, които са освободени при това избухване, те достигат първи, след светлината, разбира се, понеже са много лекички. Следващото нещо, което пристига, са ионите. Този голям облак, който видяхте как изкача от Слънцето, и могат да стигнат до земната система. Какво става, когато този облак достигне до земната система? Нещо много интересно. Значи Земята, понеже има магнитно поле, когато си взаимодейства с слънчевия вятър, се получава една ударна вълна. Т.е. получава се нещо като щит, който ни предпазва от този слънчев вятър.
Само да припомня, това са иони заредени частици, които се движат със скорости от 400 км в секунда. Ако Земята нямаше магнитно поле, щяхме да имаме голям проблем. Но понеже има, то си взаимодейства. Когато достигне до земната магнитосфера, както се казва тази област с магнитното поле, може така да се случи, че този слънчев вятър да бъде отклонен от нея, да мине покрай земната магнитосфера, или някои от тези частици могат да влезнат директно, пак чрез този ефект на магнитно присъединяване, и могат да стигнат директно до атмосферата, до неутралната атмосфера на 50 км от повърхността на Слънцето. Представете си само изригване на Слънцето толкова далече от нас, милиони километри, една частица от Слънцето да кацне директно в земната атмосфера. Това е нещо невероятно. Какви са ефектите, когато има подобно взаимодействие? Значи, някои от нещата са северни сияния, промени в ионосферата, която е заредената част на атмосферата на Земята, космическа радиация, това освен светлина, също и частици с много висока енергия, за които ще говорим, повреди в трансформатори, далекопроводи, за това говорихме, и проблеми с работата на глобалните навигационни системи, както и при полетите. Тоест, ефектите могат да са много реални и много свързани с нашия всекидневен живот. Съвсем накратко за ултравиолетовата и рентгеновата радиация. Те не ни влияят директно, но това, което те правят, е променят състава, височината на ионосферата. А ионосферата е много важна за комуникации. Всъщност много сериозно се използва за GPS комуникации, навигация, т.е. за радиокомуникации на самолетите, когато летят. И тук може да видите, това е една графика, която показва, няма да влизаме в детайли, но тя показва ефекта на каква част от земната повърхност всъщност повлиява едно такова избухване чрез ултравиолетова и рентгенова радиация и светлина. Тази графика няма да обсъждам много, понеже е ужасно сложна, но само ще ви кажа, че всъщност това интересното тук са полярните области. Ето тук може да видите високоенергийните частици, за които ви казах, които идват директно от Слънцето и могат да влезнат в така наречения полярен овал на северното сияние. Това, което се случва тогава, когато тези частици влезнат в атмосферата с разлика с скорост от няколко стотин километра в секунда, те се забиват директно в атмосферата и възбуждат азотни и кислородните атоми и ги карат да светят в различни цветове. И всъщност това е северното сияние. Когато има избухване на Слънцето и знаем, че то ще достигне до Земята, винаги, абсолютно винаги, може да наблюдавате повишена активност на северното сияние. То съществува по принцип, понеже, както ви казах, на Слънцето постоянно се случва нещо, постоянно има активност, но при големи избухвания става много по-силно и стига по-надолу, до по-ниски географски ширини. Всъщност ето така изглежда полярното сияние, когато погледнете от космоса. Тази прекрасна картина е северното сияние, снимано от Земята. Наистина много красиво. Това са атомите на кислорода, които светят. А тук може да видите на азота, леко в лилавата. Това нещо не може да се предскаже, но примерно има ли един толеранс от време, който примерно подбиете на плавето Слънцето, ще няма голямо изригване, да имат достатъчно време да се каже примерно след 2 часа ще има сияние или има много сериозни опити. Не сме стигнали до там, но се правят много сериозни опити. Ще ви кажа за това след малко. Така, космическа радиация в околоземното пространство. По време на тези избухвания, поради, както ви казах, постоянното взаимодействие между магнитно поле и този нажежен газ, се получава ускорение на някои от частиците, които са в този газ, до много високи енергии. Тоест, те не се движат вече с 400 км в час,
а с примерно десетки хиляди километри в час. Много повече енергия изведнъж придобиват. Движат се много по-бързо и съответно могат да пробият през много по-големи, много по-дебели препятствия. Включително скафандъра на един астронавт, който е излезнал, тук си прави нещо на компютъра по открития космос и си пие количката. Но ако има слънчево избухване, те могат да преминат не само през скафандъра му, а могат да преминат и през тялото. Тоест това е сериозен проблем. Също такъв проблем има и с авиацията. Тоест може понякога да се случи такъв проблем при голямо избухване и полети близо до полюсите. Какво става с космонавтите? Се влияе ли на биологично ниво? Да. Променя ДНК-то. Възможно да се промени ДНК-то. Това е голям проблем. Съвсем набързо искам да ви покажа. Това е една анимация. Това е една симулация, понеже питахте дали се опитват да предвиждат. Опитват се да предвиждат постоянно, чрез правят такива физически симулации. И това, което видяхте тук, е как се променя всъщност самото магнитно поле на Земята по време на натиска на този облак плазма. И всъщност по време на промяната на това магнитно поле се индуцират токове в атмосферата, които, това е другия проблем, тези токове могат да повредят, те тръгват по електропроводите, тръгват по петролопроводи, газопроводи и всъщност могат да повредят тези системи. И това е един сериозен риск. Всъщност космическото време е всичко това, което ви описах. И то е еквивалента на земното време в космоса. Тоест времето на Земята, което се обуславя от дъжд, някаква вятър, урагани. В космоса еквивалента е радиация, интензивни лъчения и изхвърляне на плазма. То е припознато от ООН като потенциална заплаха за Земята, наравно с опасността от прилетващи астероиди, космически отломки и отпадъците в орбита. Значи това е нещо много сериозно. Да можем ли ни всъщност да предвидим слънчевата активност, да си дойдем на думата? Постоянно се правят такива модели, ето това е един от тези модели. Има хора, които следят наблюденията по 24 часа на Слънцето, правят подобни модели на изригванията. Ето може да видите магнитни силови линии от повърхността. Това е една симулация, която показва един такъв облак. Това е Земята. Те излита, т.е. вижда се как си взаимодейства, кога стига до Земята. Постоянно се опитват да направят нещо такова. Но проблема е, че не може да предвидим самото изригване, т.е. кога ще тръгне от Слънцето. Можем да се опитаме да предвидим, ако го наблюдаваме със светлината, която събират нашите телескопи, може да кажем, добре, знаем, че след 18 часа, след 24 часа този облак ще стигне до Земята. Но не може да предвидим кога ще е самото избухване на Слънцето. Защото ни трябват по-добри модели, общо не знаем, на слънчевото динамо, на трупаната магнитна енергия, на самите изригвания. А проблема е, че те се задействат от турбулентни, случайни процеси, които няма как да предвидим. Така че ни е нужно още малко време. Тоест, накрая само искам да кажа, че са ни нужни повече умни и любознателни изследователи, за да ни помогнат да успяваме да предвидим дните с магнитни бури, за да може нашите баби да са по-спокойни. И накрая искам да ви оставя с едно страхотно видео, което е по случай 5 години в живот в орбита на този телескоп, който ви показах, Solar Dynamics Observatory, който ще покаже някакви много интересни кадри от наблюдение на Слънцето. През това време, ако някой има въпроси, може да ми задавате въпроси, понеже малко напреднахме във времето. Защо слънчевият вятър е вреден за Земята? Слънчевият вятър е вреден, защото тези частици, както казах, имат доста голяма енергия, те се движат много бързо. И ако нямаше магнитната обвивка, просто щяха да отнесат атмосферата със себе си. Тоест, те си летат с 400 км в секунда и се блъскат в атомите, в молекулите на атмосферата и направо си ги отнасят с тях. Тоест, можеха, както е станало с Марс, можеха да отнесат част от земната атмосфера. Затова това е основният проблем.
Виждате, това е един пасаж на Венера през Слънцето. Това са кадри от последните 5 години, някои от най-интересните кадри на този телескоп. Да. А други планети имат магнитно поле? Да. Почти всички планети имат. Марс някога е имал такова активно поле, а сега има само остатъчно магнитно поле, т.е. там няма много магнитно поле, както и Венера. Но Венера е по-интересен случай, защото има много сериозна ионосфера, т.е. такава ионизирана атмосфера, която много добре отблъсква слънчевия вятър също. Да. Стигам с проучването, че слънчевата атмосфера е много по-гореща от атмосфера. Свършили сме, в смисъл знаем, че е така. Знаем защо е така. Това е един много интересен въпрос, между другото, защото изобщо не е, как да кажа, почти не е логично, след като започваш с няколко милиона градуса в ядрото, стигаш до няколко хиляди градуса и след това пак стигаш до няколко милиона градуса, колкото е в короната. И е много интересно, но температурата там се определя по много различен начин. Тя не се определя като сложиш един термометър, а от това колко бързо се движат частиците. И понеже има много силно магнитно поле, което също обаче вибрира, т.е. то пренася тези движения от повърхността към короната на Слънцето, се получават едни много интересни вълни, така наречените алфейнови вълни, които носят енергия от повърхността нагоре и когато тези частици сърфират по тези вълни, така да кажа образно, те се ускоряват, т.е. получават по-голяма енергия. Но това става горе-долу едно по едно, не става чрез конвекция или нещо друго. Но това го знаем относително отскоро, примерно от 10 години, че всъщност така се е горещяла короната, дълги години не се знаеше защо е толкова горещо. Така че това е много по-добре. Вие казахте преди малко, че много да се стигне до спомена на ДНК-та. Да. Както си летим в самолета и си кацаме в променение на ДНК. Ами, много, това може да се случи при някакви много екстремни такива космически въпроси. Не сме стигали, мисля, че не сме стигали до там. Значи, по принцип, всеки полет си има Гайгеров брояч, където те следят. И всъщност нивата радиация, които се натрупват много бавно. Всеки член на екипажа си има един такъв брояч за себе си, за да не се надвишават определени стойности. Но при едно огромно такова избухване, като това на Карингтън, което ви показах в началото, би могло да се стигне до някакви такива нива на радиацията. Но проблема не е чак толкова голям. Ако се замислите, в момента има хора, които стоят 6 месеца в космоса. Така че много малки нива радиация могат да стигнат до Земята. Реалистично. Дори в космоса. Бих искал да попитам, в каква степен живота до полюсите е по-опасен от натрупване на радиация, отколкото екватора и атмосферата поглъща... Да. Защото това е отговора. Атмосферата поглъща 99,99% от радиацията. Тоест, ако сте на повърхността на Земята, опасността е много по-малка. Така че проблемите в навигацията на самолети и всичко останало на полюсите е много по-голямо. Да, значи проблема за навигацията на самолетите е всъщност в радиокомуникациите. Когато те летят на полюсите, те обикновено, понеже GPS сателитите са близо до екватора и телекомуникационните сателити са близо до екватора, обикновено няма директна радиовръзка с тях. Тоест те разчитат на директна радиовръзка с Земята, с наземни станции. А когато има такива изригвания, всъщност се нарушава радиокомуникацията. И всъщност това е основният проблем при такива полети. Не радиацията. Да? Какво точно представлява тъмните петна на Слънцето? Тъмните петна на Слънцето са области с много силно магнитно поле. И всъщност те съществуват, защото Слънцето като цяло е в еквилибриум, т.е. всичко не изглежда да се е разпарчало, нали така? Стои си на едно място.
Тоест получава се едно равновесие между налягането на плазмата, на горещия газ и на магнитното поле. Магнитното поле само по себе си има налягане, което устоява на този газ. При изравнено налягане температурата в тези области с високо магнитно поле е по-ниска. И затова, въпреки че те също са горещи, те са примерно 4000 градуса, изглеждат тъмни на фона на 5000 на горещия газ с температура 5000 градуса. И всъщност, това са, всъщност, както казах, там изплуват тези силни магнитни полета, активните области изплуват там и там е активността. Да. Има ли моменти в годината, когато моменти? Ами не, с еднаква... Има слънчев цикъл, т.е. всеки 11 години се променя активността на Слънцето, но то е на 11 години. Ами нещо да кажете за двете последни земетресения, на кои бяхте? Нищо не мога да кажа за това. Да. Би могло да има някаква връзка, но аз лично не се смятам за експерт. И тя би била някаква доста косвена тази връзка. Има ли връзка 99-та затъмнението с земетресението в Турция? Не, няма никаква. Затъмнението е просто така се случва, че защото се предвиждаше апокалипсис и 99-та и... Да, не знам. Искам да попитам, Слънцето нали се върти също? Около галактиката? Да, около галактиката. Да. Там има ли също някакви магнитни полета от центъра на галактиката, които пък на него да му влияят? И да влияят на... Не мисля, просто самия обсек на влияние на магнитните полета е по-малък. Тоест на такова огромно разстояние не би могло да има такава голяма връзка. И добре, ако няма други въпроси.